Какво става, хора? Какво става, хора? Аз съм Стели. Ако имате някакви въпроси към мен, това е въпрос. Започваме въпроси и отговори. В моя канал ще има рубрика въпроси и отговори. Под този клип ще може да зададете вашите въпроси и аз ще ви отговарям. Така. Как ще се процедира в нашата нова поредица въпроси и отговори? Вие задавате вашите въпроси, аз отговарям. След този клип чета коментарите и под клипа и с тия коментари под този клип, който ще бъде качен днеска, ще ви отговоря в следващия клип. Така, след като мине този клип, може би ще снимам и на някоя нова поредичка, може би на FS Porsche 2000 или някой на FS Most Wanted Underground 2, може Grand Theft Auto 3 да почна да снимам. Ще видя, ще преценя и ще видя. Така, хора, надявам се клипа ви хареса и оставяте вашите въпроси и отговори. И в най-скоро време след тази поредица ще има и нова поредица. Може би на FS или някаква GTI-ка. Така. Довиждане и до скоро!